Nema zrački. Vić. Ovo zračka, vić. Не може to ne. Prva tačka. Ne može. Ne može. Мама, вземи ти топката, сине. Топката дай ми я. Топката дай ми я. Ето топката. Види? Там. Спирите, дайте още през мене. Максим, кая е топката? Види? Максим, види кая е топката. Не, мамица, какво добре го гусна детата. Айде. Па нищо, по-не нищо. Отиди за своя